Здравейте! Днес искам да ви запозная и да ви препоръчам една много качествена услуга за печелене на сатошита биткоини чрез преглеждане на реклами. Ще разгледаме как се печели от този сайт, който се нарича AdBTC, и в него има различни начини за печелене на сатошита. Разбира се, това не става бързо, но който е настоятелен и упорит, в края на краищата, знаете, че винаги труда се възнаграждава. Когато кликнете на рефералния линк, който ще поставя по-долу, ви се отваря това нещо, което виждате, и тук трябва да отидете на този бутон на чат зарабатват биткоини. Тоест, вие ще печелите биткоини. Същевременно, вдясно виждате, че можете да добавите някакъв линк от ваша страница, понеже тук има възможност да се рекламирате и някакъв ваш сайт. Какво представлява този сайт? Това е сайт, в който рекламодатели предлагат свои сайтове за разглеждане с вас, за което вие получавате награда. В начините за печелене на тези сатошита са в този отдел за работа и включват 4 дейности. Сърфиране на сайтове, сърфиране в активен прозорец и автосервинг, или автосърфиране. Също така има и кранчи. Когато натиснете този бутон на чат зарабатват биткоини, ще ви се отвори страница, в която може да се регистрирате. Регистрацията става с имейл, биткоин адрес, който е вашия биткоин адрес, и парола. След като се регистрирате, трябва да отидете в имейла и да потвърдите вашата регистрация. Там ще получите имейл за потвърждение. Когато потвърдите регистрацията си от мейла, влизате в сайта вече със собствената регистрация, логин и парола, и отивате в ляво, където пише сърфинг на сайта. Ще ви се покаже евентуално такава капча, която отбелязвате, и след това следите къде ви се появява този пулсиращ бутон на всяка реклама. Той ще се появява на различни места. Кликате на него и тук на основния сайт ви се появява след колко секунди ще ви бъдат начислени сатошите. Тоест да приключите гледането на рекламата. Ако някоя реклама ви интересува, може да се я разгледате, разбира се. Ето, вие заработите 14 сатошите. Когато се върнете на основния сайт, веднага ви се появява нов бутон. Натискаме пак открит и тук ви изписва колко секунди ви остават до приключване на гледането. Рекламите са на най-различни сайтове. Мен лично не ме интересуват кой знае колко, но не пречи да си ги гледате. Ето е третата реклама. Хубавото е, че сайта не е на фокус, така да се каже. По-запознатите знаят какво значи това. Тоест, докато тече времето, вие може да си вършите нещо друго. Не е необходимо да стоите непременно на сайта, който се отваря. И за последен път. Ето, сега съм на друг сайт. Не на това, който е необходимо да се гледа, но секундите си вървят. Когато приключа с този отдел сервис сайтове, сърфинг на сайтовете, преминавам на следващия отдел – сърфиране в активен прозорец. Тук в момента имам 9 сатошита за 10 секунди. Кликам го и чакам
страницата да се разтовари. Изчаквам 9 необходими секунди. И тук има една капча, която трябва да натиснем едно от двете еднакви картинки. Те са 4. От тези 4 двете са еднакви. Натискате върху едната еднаква картинка. Ето, вие заработихте 9,8 сатошита. С което работата по този сайт приключи. Отиваме на следващото. И чакаме страницата да се натовари. Понякога е по-бързо, понякога е по-бавно. Ако много се забавя, аз лично даже и нямам търпение и не изчаквам. Може би страницата, която трябва да гледате, има някакъв проблем. Отивам на следващата. Ето. Необходими са 9 секунди. Натискам едно от двете самолетчета, които са двете еднакви картинки на капчета. И готово. Така. Отивам на следващото. Автосервинг. Автосервирането е автоматично, без капча. Изглеждате в случая необходимите секунди, които ви се показват. И автоматично сайта преминава на следващата реклама. Ако има. В случая има. И когато се свършат, той ви изписва, че просто са приключени. И така. Когато вече сте изгледали всичко, след известно време, час, 2, 3, може да проверявате. Основно най-много реклами има на това Surfix сайто. Ето, пак има. Пак ги изглеждам. 11 секунди. 8, 7, 6, 5 и чаквам. И когато ми каже, че съм заработил сатошитата, ми показва пак бутончето, което мога да натисна. Как се извършва теглянето? Аз вече имам 2 тегляния. В рамките на няколко дни сайта се изплаща съвсем коректно на посочения от вас биткоин адрес. Начините за тегляне са няколко. Ето тук горе на Faucet Pay, който е един микро wallet, Express Crypto. Лично аз не знам какво е това. Нали, аз съм си посочил на моя личен биткоин адрес. Другата възможност е да преместите баланси на рекламния си баланс и да ползвате печелените сатошита за ваши собствени реклами. Искам да споделя, че сайта дава доста повече, отколкото така наречените кранчета, които много от вас използват, и доста по-бързо се достига до необходимия минимум за тегляне. Аз съм доволен и доста добре се държи сайта, плаща коректно и затова работи от доста време. Ето последно.
Виждате, съвсем елементарно. Чакате времето и отново на пулсиращия бутон открит. Това е в общи линии. Пожелавам ви приятна работа и успех! Здравейте! И отново измина доста време, докато направя минимума. Междувременно биткоина порасна доста и в момента се търгува за около 34-35 хиляди долара. Направил съм и минимума за тегляне, който вече е 45 хиляди точно, или 15 долара някъде. Ето имам 45 хиляди точно и дойде време да ги изтегля на моя биткоин адрес. За последно ще изгледам една реклама. – 22 секунди. За 12 сатошита и 6 и ще отида да тегля. Ето, натискам бутона вывести, което значи тегляне. Въвел съм си моя биткоин адрес. Натискам бутончето вывести на биткоин адрес. Тук трябва да си въведете паролата на сайта. И след като въведете паролата, чеквате тази отметка и натискате вывести. Ето, успешно извеждането на средства се обработва. Това е всичко. Надявам се, че в скоро време 45 100 ще бъдат в моя биткоин адрес, а на тези, които желаят да ме последват, пожелавам успешна работа.